Наденички бекон, ребърца. Обичаме да ги ядем, но са толкова калорични. Дори да се приготвят без олио, мазнините, които отделят, остават в тях. Ами ако можеше да им се насладиш без излишните калории и холестерол. Виж новият No Fat Grill. No Fat Grill изцежда мазнините от храната още докато я приготвя. Виж как мазнината се стича и пада в тавичката. Всичко това са калории и холестерол, които си спестяваш с всяко хранене. С 15 градусовия наклон мазнините се оттичат от храната и се събират в тавичката. С No Fat Grill храната ще запази невероятния си вкус, но без излишната мазнина, която е вредна за здравето ни. Високото ниво на холестерол запушва артериите и създава риск от сърдечно-съдови проблеми. С No Fat Grill ще намалиш нивото на холестерола си по естествен начин. Височината на иновативния No Fat Grill е регулируема, което ти позволява да регулираш ширината на отвора, за да приготвиш храна с различна големина. С обикновен тиган често се случва от едната страна храната да е сурова, а другата да загори и заминава в коша. С двата нагревателя на No Fat Grill ще съкратиш времето за готвене на половина и няма да се налага да обръщаш храната. Тя ще се пече и от двете страни едновременно. За теб остава да се насладиш на вкуса на перфектно приготвена храна. Незалепващото медно покритие на No Fat Grill ти позволява да приготвяш храната без да добавяш масло или олио. Забележи, дори ципата на рибата не залепва. Готви с по-малко калории, двойно по-бързо, без опасност храната да залепне и запази истинския вкус на продуктите. Автентични братвурстчета, диви аспержи, здравословни чизбургери, перфектно изпечени пържоли, крехки ребърца, вкусни предястия. Всичко е перфектно приготвено, а мазнините изцедени от храната ти. Дори меса като пилешко и пуешко съдържат мазнини, които No Fat Grill ще отстрани. С No Fat Grill семейството ти ще се наслаждава на любимите си храни без огризения. Всички, без изключение, ще се насладят на по-здравословна храна с запазен вкус и аромат. В обикновените тигани храната абсорбира цялата мазнина. Същото се случва, ако използваме фурната. С No Fat Grill мазнините просто изчезват, но вкусът и ароматът остават. Виж какво спестяваш на тялото си само от едно хранене. Сега изчисли мазнините и холестерола, които ще си спестиш за една година. До 60 кг мазнини, от които ще спасиш тялото си. No Fat Grill е грилът, който всяка кухня трябва да има. Световната здравна организация и най-добрите диетолози подкрепят намаляването на консумацията на мазнини. Можеш да спазваш много строга диета или да се насладиш на любимата си храна, като намалиш мазнините с 40% благодарение на No Fat Grill. Конвенционалните тигани се надраскват лесно. Медното покритие на No Fat Grill е ултраустойчиво. Освен това, медта осигурява равномерно разпределение на топлината, което спомага за перфектно равномерно приготвяне на храната. Често ни се случва храната да залепне или загори. Технологията на незалепващото покритие на No Fat Grill гарантира, че нищо никога няма да залепне. Забележи как храната се плъзга върху чинията. Когато приключиш с готвенето, почистването е толкова лесно. Просто забърсваш с кърпа и готово. И заема малко място. Можеш да го съхраняваш във всяко чекмедже на кухнята ти. Приготви няколко вкусни бургера с бекон и когато са готови, добави сирането, така че да се разтопи, без да се страхуваш, че ще залепнат. Нищо няма да залепне с незалепващото покритие на No Fat Grill. Перфектно изпечени от двете страни и вече сервирани. Всичко за по-малко от 5 минути. Шишчета от месо и зеленчуци, без мазнини и готови само за 6 минути. С тесто за пица и любимите ти съставки ще приготвиш автентична италианска калцоне само за 7 минути. Вкусно и перфектно приготвено. Печеното агнешко е страхотно, но виж всички тези мазнини, които съдържа. С No Fat Grill мазнините изчезват, а ароматът остава. Сочно и с наполовина по-малко мазнини. Патешките гърди също са тлъсти, но приготвени с No Fat Grill те ще бъдат сочни и крехки. Приготвянето на риба е деликатна задача, защото ципата й е тънка и често залепва. Нека опитаме няколко филета от хек. Виж как ципата не залепва и резултатът е здравословно ястие за 4 минути. Сърдини на скара, рибатон, сьомга, приготвена до съвършенство. Приготвяш всяка риба за 4 минути или по-малко. Харесваш ли мексиканска храна? Направи няколко порции пилешка quesadilla. Готови за сервиране за по-малко от 5 минути. Котлети. В твоя No Fat Grill мазнините няма да се задържат и котлетите ще запазят автентичния си вкус. Рибни шишчета, приготвени за по-малко от 4 минути. Готови за сервиране. Автентични немски братвурсти с зеленчуци за по-малко от минута.
Харесваш ли гофрети? Сега приготвянето им е по-лесно от всякога. 2 минути и си готов. Готвенето във фурната е бавно и консумира много електричество. Двустранното незалепващо покритие на No Fat Grill ти позволява да готвиш бързо и ефективно, без да губиш време и ти спестява енергия. Да приготвим цялостно меню. Започваме с малко скаридина скара. Второ, норвежко филе от сьомга с гарнитура зеленчуци, а за десерт няколко парчета манго на скара. Първо, второ и трето за по-малко от 10 минути. С всяка друга скара, хамбургер от 200 грама ще съдържа повече от 600 калории. От друга страна, с No Fat Grill същият хамбургер, също толкова вкусен, съдържа само 360 калории, защото излишните мазнини и олио са отстранени. 40% по-малко калории. И тъй като е лек, можеш да го носиш където пожелаеш. Медното му покритие е ултраустойчиво, лесен е за почистване. Нужна ти е само влажна кърпа. Компактният му дизайн позволява да го съхранявате удобно навсякъде. Можете да го оставите на кухненския плод, за да ви бъде винаги под ръка. И твоят No Fat Grill сега ще ти струва само 79 лева. Количествата са ограничени. Поръчай твоя No Fat Grill сега. No Fat Grill ще готви за теб и семейството ти с до 40% по-малко мазнини, с по-малко калории и двойно по-бързо. И твоят No Fat Grill сега ще ти струва само 79 лева. Позванете сега на телефон 02 950 1945 или направете бърза поръчка на telestar.bg. Купете го от нашите магазини в София, Пловдив, Варна, Бургас, в Русе и Стара Загора. Очакваме ви и в новия ни магазин в град Плевен, улица Васил Левски, 94. Наденички бекон, ребърца. Обичаме да ги ядем, но са толкова калорични. Дори да се приготвят без олио, мазнините, които отделят, остават в тях. Ами ако можеше да им се насладиш без излишните калории и холестерол. Виж новият No Fat Grill. No Fat Grill изцежда мазнините от храната още докато я приготвя. Виж как мазнината се стича и пада в тавичката. Всичко това са калории и холестерол, които си спестяваш с всяко хранене. С 15 градусовия наклон мазнините се оттичат от храната и се събират в тавичката. С No Fat Grill храната ще запази невероятния си вкус, но без излишната мазнина, която е вредна за здравето ни. Двустранното незалепващо покритие на No Fat Grill ти позволява да готвиш бързо и ефективно, без да губиш време и ти спестява енергия. Да приготвим цялостно меню. Започваме с малко скаридина скара. Второ, норвежко филе от сьомга с гарнитура зеленчуци, а за десерт няколко парчета манго на скара. Първо, второ и трето за по-малко от 10 минути. С всяка друга скара, хамбургер от 200 грама ще съдържа повече от 600 калории. От друга страна, с No Fat Grill същият хамбургер, също толкова вкусен, съдържа само 360 калории, защото излишните мазнини и олио са отстранени. 40% по-малко калории. Медното покритие на No Fat Grill е устойчиво, дори на ето такова надраскване на повърхността му. Готвенето с No Fat Grill е по-здравословно, по-бързо и по-лесно. Получаваш винаги вкусни резултати, винаги равномерно приготвени за половината време. Приготви месо, зеленчуци, риба, морски дарове, сандвичи, десерти и храна за цялото си семейство. Запазва аромата на храната ти и намалява калориите и холестерола. Виж колко е лесно да приготвиш чизбургер за по-малко от 5 минути. И виж мазнините, които тялото ти си спестява само за едно хранене. Сега изчисли мазнините и холестерола, които ще избегнеш за една година. До 60 кг мазнини, от които ще спасиш тялото си. Високото ниво на холестерол запушва артериите и създава риск от сърдечно-съдови проблеми. С No Fat Grill ще намалиш нивото на холестерола си по естествен начин. Височината на иновативния No Fat Grill е регулируема, което ти позволява да регулираш ширината на отвора. С други кухненски прибори също ще се справиш, но запомнете разликата. No Fat Grill намалява калориите и мазнините в чинията ти, запазвайки познатия любим вкус на храната. И тъй като е лек, можеш да го носиш където пожелаеш. Медното му покритие е ултраустойчиво, лесен е за почистване. Нужна ти е само влажна кърпа. Компактният му дизайн позволява да го съхранявате удобно навсякъде. Можете да го оставите на кухненския плод, за да ви бъде винаги под ръка. И твоят No Fat Grill сега ще ти струва само 79 лева. Количествата са ограничени. Поръчай твоя No Fat Grill сега. No Fat Grill ще готви за теб и семейството ти с до 40% по-малко мазнини, с по-малко калории и двойно по-бързо. И твоят No Fat Grill сега ще ти струва само 79 лева. Позванете сега на
телефон 02 950 1945 или направете бърза поръчка на telestar.bg. Купете го от нашите магазини в София, Пловдив, Варна, Бургас, в Русе и Стара Загора. Очакваме ви и в новия ни магазин в град Плевен, улица Васил Левски, 94.